Днес ще ви покажа как да си направите карамелени решетки в къщи. Те са впечатляващи ядливи украси, които придават височина, текстура и елегантност на десерти, като сладолед, мус, панакота, торти и плодови композиции. Кипнете 150 грама вода, добавете захар 300 грама и глюкоза 60 грама. Продължете да варите до 160 градуса и след това спрете готвенето веднага, като потопите дъното на тенджерата в студена вода за около 30 секунди. Махнете тенджерата от водата настрани за около 2-3 минути да се сгъсти карамела.